Топлото време в средата на април предъсполага мнозина да излязат на разходка, но това може да се окаже скъпо, ако не се спазват наложените мерки и ограничения срещу разпространението на COVID-19. Само за 3 дни на 82 маварници са били съставени актове, след като полицията ги е заловила, че се движат без маска или друго средство за прекриването на устата и носа. Най-голям брой нарушители са установени на 15 април, 46-ма. От началото на седмицата извършените проверки по закона за здравето в общината са близо 800. Отделно служителите на реда са инспектирали които са се върнали от рискова държава или са били в контакт с човек, диагностициран с COVID-19. Проверките са над 600, като са установени 11 нарушения, по част от които са образувани до съдебни производства от районната прокуратура във Варна. От областната дирекция на полицията призовават гражданите да спазват разпорежданията, въведени във връзка с ограничаване на разпространението на COVID-19 на територията на страната, да ограничат излизанията от дома и да пътуват само при крайна неотложност.